Разхвърлената обстановка може да предизвика разхвърлена точка на привличане. Здравейте, скъпи приятели! Здравейте и честита нова година! Пожелавам ви от цялото си сърце да бъдете здрави, щастливи, обичани и благословени. Нека да започнем тази година с един процес от Ейбрахам, който се нарича изчистване на безпорядъка за яснота. Това е процес номер 14 от тяхната книга "Поискай и е дадено". Кога да използвате този процес? Когато се чувствате стресирани поради неорганизираността си. Когато чувствате, че прекарвате твърде дълго време в търсене на неща. Когато се хващате, че избягвате дома си, защото се чувствате по-добре където и да било другаде. Когато чувствате, че няма достатъчно време да свършите всичко, което е необходимо да свършите. Разхвърлената обстановка може да предизвика разхвърлена точка на привличане. Ако сте заобиколени от несвършена работа, неотговорени писма, незавършени проекти, неплатени сметки, несвършени задачи, несортирани купчени документи и случайни списания, каталози и всякакъв вид разнородни неща, те могат да повлияят негативно на живота ви. Ето кои са главните пречки при разчистване на безпорядъка, нещата, които ви спират да го направите. Първо, може да изхвърлите нещо, което после да се сетите, че ви трябва, и сега се страхувате да изхвърлите каквото и да било. И второ, осъзнавате, че да бъдете организирани отнема много повече време, отколкото сте предполагали. И всеки път, в който се опитате да разчистите, оставяте дори по-голяма бъркотия. Процесът за изчистване на безпорядъка за яснота елиминира тези пречки, защото това е една процедура на сортиране, която може да бъде свършена много бързо, без да се налага да изхвърляте ценни неща, които после може да ви потрябват. За да започнете процеса, намерете си няколко здрави картонени кутии с капаци. Добре е, ако са еднакви по размер и цвят. Така ще се подредят добре и ще изглеждат привлекателни. Препоръчваме ви да си намерите минимум 20 кутии, но с времето може да се здобиете и с повече, откривайки продуктивната сила на този процес. Също така, осигурете си и пакет с карти или стикери с буквите от азбуката, както и диктофон. В случая може да използвате вече и телефона си. Първо, съберете кутиите и сложете 5 или 6 от тях в средата на стаята, която желаете да организирате. След това, номерирайте всяка кутия с нейния уникален номер от 1 до 20 и така нататък. Сега погледнете и стаята. Фокусирайте се върху някой предмет и се запитайте: този предмет важен ли е за моя непосредствен живот? Ако отговорът е да, тогава го оставете там, където е. Ако обаче отговорът е не, сложете го в една от кутиите. Тогава изберете друг предмет и продължете процеса, докато се фокусирате върху всеки един предмет в стаята. Едно от големите предимства на този процес е, че в този момент няма да извършвате кой знае колко голямо сортиране. Това наистина е един процес, в който просто премахвате безпорядъка от заобиколната си среда. Поставяйки предмета в кутията, говорете в диктофона. Например, неотворен пакет струни за китара, кутия номер 1. Или стар мобилен телефон, кутия 2. С 5 или 6 кутии наведнъж, вие можете да направите едно общо сортиране. С други думи, всички списания,
биха могли да отидат в същата кутия. Неща, свързани с облеклото, в тяхната собствена кутия. Малките случайни предмети в тяхната собствена кутия. Но не се увличайте в процеса на сортирането. Просто изберете предмет, решете дали ви е непосредствено необходим за живота ви и, ако не е, сложете го в кутията и кажете на диктофона какъв е предмета и в коя кутия го слагате. По-късно можете да отделите час или нещо, за да прехвърлите информацията от диктофона в картите или стикерите с буквите от азбуката. С други думи, под А ще напишете акварелни бои, под Б напишете бански костюм, под В напишете ветрило. Тъй като няма да сортирате прецизно, този процес ще бъде много бърз. Ще се почувствате по-добре, когато пространството ви стане по-малко разбъркано. И няма да изживявате тревогата, която обикновено изживявате, че няма да успеете да откриете нещо. Защото ще сте направили запис на това къде точно се намира всичко. Сега открийте някоя стена в къщи или в гаража, където можете да подредите приятно кутиите. И бъдете спокойни и уверени, че можете да откриете всичко, което е важно. Ако неотворените китарни струни ви потребват, вашата азбучна карта ще ви каже в коя кутия сте ги сложили. След няколко седмици, когато осъзнаете, че не ви е било нужно нищо от кутия номер 3, можете примерно да преместите тази кутия от дома си в някакво външно складово помещение, като мазата, например. А можете и изцяло да се освободите от съдържанието й и да оставите кутия номер 3 свободна за новия безпорядък, който може да се появи. И докато продължавате да практикувате този процес, вие ще започнете да се успокоявате в знанието си, че сега имате контрол върху заобикалящата ви среда. Понякога хората ни казват, че безпорядъка не ги тревожи. Затова им казваме, че този процес е ненужен за тях. Но тъй като всяко парченце от всичко в действителност носи в себе си вибрация, почти всеки наистина се чувства по-добре в една подредена обстановка. А сега, ето един пример за старата ви история относно вашето физическо благосъстояние. Забелязвам симптоми в тялото си, които ме тревожат. И остарявайки, започвам да се чувствам все по-малко силен, все по-малко стабилен, все по-малко здрав, все по-малко сигурен. Притеснявам се на къде отива здравето ми. Опитах се да се погрижа за себе си, но не видях голяма полза от това. Предполагам, че просто с времето е нормално да се чувстваш все по-зле и все по-зле. Видях го в родителите си и затова наистина се тревожа за здравето си. А сега пример за новата ви история относно вашето физическо благосъстояние. Тялото ми отговаря на мислите ми относно него и на мислите ми относно всичко, за което мисля. Колкото по-добре се чувствам от мислите си, докато ги мисля, толкова повече позволявам своето собствено благосъстояние. Обичам да знам, че съществува абсолютна взаимовръзка между начинът, по който се чувствам, и това какви са били хроничните ми мисли и чувството, което тези мисли са ми дали, докато съм си ги мислил. Харесва ми да знам, че тези мисли са предназначени да ми помагат да избирам по-добре чувстващи се мисли, които произвеждат по-добре чувстващи се вибрации, което от своя страна ще произведе и по-добре чувстващо се тяло. Моето тяло е толкова отзивчиво на мислите ми и е толкова хубаво да го знам. Ставам доста добър в избирането на мислите си. Независимо от обстоятелствата, в които се намирам, аз имам силата да ги променя. Състоянието ми на физическо здраве просто е индикация за състоянието на хроничните ми мисли. Имам контрол и върху двете.
Физическото тяло е невероятно нещо в това как започва от кълбофетални клетки, за да се превърне в това напълно разцъфнало човешко тяло. Впечатлен съм от стабилността на човешкото тяло и от интелигентността на клетките, които съставляват човешкото тяло, докато забелязвам как тялото ми извършва толкова много важни функции, без моето съзнателно участие. Харесва ми, че не е моя съзнателна отговорност да придвижвам кръвта през вените си или въздуха през дробовете си. Харесва ми, че тялото ми знае как да го прави и го прави толкова добре. Човешкото тяло като цяло е доста удивително нещо. Интелигентно, гъвкаво, издръжливо, устойчиво, виждащо, чуващо, миришещо, вкусващо и докосващо нещо. Тялото ми служи много добре. Обичам моето изучаване на живота посредством тялото си. Наслаждавам се на издръжливостта и в гъвкавостта си. Обичам да живея този живот в тялото ми. Толкова съм доволен от очите ми, които гледат навън в този свят, виждащи наблизо и надалеч от мястото, на което стоя, различаващи форми и цветове с толкова живо възприятие за дълбочини и разстояния. Толкова много се наслаждавам на способността на тялото ми да чува и да помирисва, и да вкусва и да чувства. Обичам осезателното сетивно съдържание на тази планета и живота ми в това прекрасно тяло. Изпитвам възхищение и очарование от самозаздравителната способност на тялото ми, гледайки как раните биват покрити с нова кожа и откривайки нова устойчивост, когато върху тялото ми се появяват травми. Толкова съм наясно с гъвкавостта на тялото ми, с ръчността на пръстите ми и с незабавния отговор, който дават мускулите ми във всяка дейност, която предприемам. Обичам да разбирам, че тялото ми знае как да бъде добре и винаги се движи в посоката на благосъстоянието и че когато не стоя на пътя му с негативна мисъл, тогава благосъстоянието трябва да надделее. Обичам да разбирам стойността на емоциите си и разбирам, че имам способността да постигна и да поддържам физическото благосъстояние, защото имам способността да откривам и да поддържам радостни мисли през всеки един ден на този свят, дори и когато някои неща в тялото ми може и да не са в най-добрата си форма. Аз съм наясно, че далеч повече неща функционират така, както би трябвало и че аспектите на благосъстоянието в тялото ми са доминантни. И най-вече обичам бързия отговор на тялото си към вниманието и намеренията ми. Обичам да разбирам връзките между моя ум, моето тяло и моята душа и могъщите, продуктивни качества на моето съзнателно настройване. Обичам да живея живот в тялото си. Оценявам този живот толкова много. Чувствам се добре. Няма правилен или погрешен начин, по който да разказвате подобрената си история. Може да бъде за вашите минали, вашите настоящи или вашите бъдещи изживявания. Единственият важен критерий е да бъдете съзнателни относно намерението си, да разкажете една по-добре чувстваща се, подобрена версия на вашата история. Разказването на множество добре чувстващи се кратки истории през вашия ден ще промени вашата точка на привличане. Просто помнете, че историята, която разказвате, е базисът на вашия живот. Така че я разкажете по начинът, по който вие искате да бъде. Това беше всичко от мен за днес, приятели. Пожелавам ви новата година да бъде изпълнена
с радост, с здраве, с щастие, с любов, с прекрасни моменти, с много сбъднати мечти. И помнете, че няма нещо, което да не може да бъдете, да правите или да имате. Аз ви обичам и ви пожелавам прекрасни и весели празници. До нови срещи!